Това ден продължава. Отиваме към темата с убийството на Пейо Пеев от неговата тъща, дъщерята на Красимира Трифонова, която се оказа и дипломат в кариерата, също беше задържана, малко по-късно освободена под домашен арест. Днес адвокатът на Пейо Пеев говори в Здравей България. Преди две седмици той ми написа, че е бил уплен или другиран, обяви тя. Дори изчете един SMS, лична кореспонденция, която те са имали с Пеев. Нека да чуем какво заяви тя тази сутрин в Нова. Става въпрос за 10 януари, късния след обяд. Пейо ми написа в неделя вечерта, като става въпрос за 7 януари вечерта, неделя, 7 януари вечерта. Късничко след 22 часа се срещнах с Габриела по нейна инициатива. Беше ми малко странно, след като бях говорил с майка й и не видях детето след обеда, но реших от любопитство да видя какво е измислила сега. За моя голяма изненада се държа съвсем нормално, дружелюбно и нито дума за случката и разговора от след обеда. Става въпрос за това, че отново след обяд му е бил възпрепятстван контакт с детето. Жалко, че бях толкова наивно невнимателен, казва той. Донесе две бурканчета с топъл шоколад, което прави и друг път. За съжаление, нямам спомен дали съм изпил цялото количество, но в един момент усетих, че нещо ми се премрежва погледа и се замайвам. Доста трудно се прибрах по спомен, слава Богу, безаварийно. Баща ми ме видя и помисли, че съм пил дори. Сутринта те с майка ми ме събудиха за срещата и още не бях добре. След това тръгнахме за провинцията, като баща ми шофираше, а аз непрекъснато се унасях в сън. Почти целият понеделник мина така. Говорих с полицаи, че се съмнявам, че съм бил уплен или другиран. И те казаха, че това може да се хване поне две седмици до месец при тест. Днес бях и на лекар и утре сутрин ще си правя пълни изследвания дали и какво имам в тялото. Абсолютно съм сигурен, че Габриела нарочно го е направила и сигурно е искала да стане нещо, да ме хванат и да ме изкарат наркоман, за да ме ограничи за детето. Това мисля, че е изключително сериозно положение, но полицаите казаха и, че да подам молба, жалба, само ще я разходят. Но може би е добре да я дам. След тази среща не съм я чувал по телефона, само си пишем, като аз я отбягвам, ми пише той, а тя е много активна и доста пъти пита как съм. Натиска и пак да се виждаме. Нещо да правим през уикенда с детето. Използва го в момента много за манипулация. Честно казано, не знам как да се държа в момента, но желание за срещи нямам. А и не знам какво друго може да се опита да ми спретне. Сега не шофирам, за да няма допълнителни осложнения. И така, доцент Неделчо Стойчев е тук при мен, криминален психолог, бивш директор на Академията на МВР. Здравейте, доцент Стойчев. Здравейте. Още малко информация ще дам с цел да информираме зрителите ни. Обобщената картина е следната. Жената на Пеев, Пеев е жертвата, и нейната майка са основни обвиняеми по делото. Според разследването те първо са го удушили в колата, след това са опожарили автомобила в гориста местност. За Витоша става въпрос. Късно в понеделник съдът пусна съпругата на Пеев под домашен арест, за да гледа децата си. А сагата се заплита още повече с един разказ на бившия депутат Велико Минков. Той пък твърди, че детето, второто дете е негово, а преди месеци е получил заплахи от обвинената Габриела Пеева. Пред Нова вчера той разказа, че полага усилия да бъде записан като баща на 4-месечното бебе, още преди то да се роди. Тази сага вероятно ще продължи в своето съдебно измерение. Същевременно стана ясно, че макар и в брак, те, жертвата и съпругата му Габриела на практика не са живеели изобщо заедно. Имало е проблем Пеев да си вижда детето. И стигаме до днешния ден, когато чуваме тази лична кореспонденция с съмнения за това, че Пеев е бил тровен, споделяйки го на своя адвокат. Поканихме ви, за да разсъждаваме и да говорим за психопрофила на извършителя. Упоменава се, че това е майката Красимира Трифонова, която е бивш дипломат. А пък Габриела била затисквала вратата на шофьорското място, за да не излиза мъжа от автомобила. Какво е това нещо? Втрещени сме в общи линии. Еми, това е поредното убийство, което е свързано с функционирането на определен, би го нарекал, патологичен семейен модел, който в случая включва майката и дъщерята и децата, които има дъщерята. Очевидно е, че нагласите на тези две жени са насочени така изключително негативно към
мъжката част от човечеството, най-вероятно, може би имат такава нагласа, че мъжете са само някакви донори, които след това нямат никакво значение за междуличностните им отношения, въобще за функционирането на семейството, ако това може да се нарече семейство, тъй като аз абсолютно смятам, че адвокатката на жертвата е права, че брак е фиктивен. Мисля, че в този случай става дума за едно организирано престъпление, тъй като... Организирано равно ли е, тъждествено ли е като значение на планирано? Планирано и организирано едно и също. Планирано и обикновено от гледна точка на криминалната психология имаме неорганизирани и организирани престъпления. Неорганизираните са ситуативни под напора на определен афект или ситуативен или продължителен конфликт, който е имал, се случва нещо. Докато в този, при това убийство на Пейо Пеев, не виждам данни, които можем да разпознаем като следи на неорганизирано престъпление. По-скоро всички следи са за организирано. Тоест, той по някакъв начин е примамен да отиде да се срещне с жена си и тъща си, тъй като аз смятам, че в този случай не може да се говори за един извършител. Става дума за двама извършители. Кой е бил съучастник и кой е извършил конкретно престъплението, според мен на този етап е твърде рано още да се говори, тъй като можем да предположим, че майката може да поеме вината без изцяло тя да е извършила самото престъпление. И това, което в СМС е писал Пеев, според мен дава и отговор на въпроса как е възможно две жени да успеят да сломят физически един мъж. Да, това беше един от въпросите, между другото, който възникна. Ето сега вече според мен има отговор този въпрос. Най-вероятно те са постъпили по същия начин. Намерили са възможност по някакъв способ да го омаломощят. Дали са му дали някакъв медикамент или нещо друго, намерили са начин да приспят бдителността му, защото доколкото все пак се запознах и с особеностите на самата жертва, това е един интелигентен и така хуманистично настроен човек, който се опитва да поддържа някакви нормални отношения и е готов даже да приеме откровенни лъжи, които са очевидни от страна на майката на неговото дете, само и само за да може по някакъв начин да реализира взаимоотношения с детето си. Казахте нещо много любопитно за мен и казвам любопитно, защото вчера се изговори по темата сравнително доста. И основната линия, която се споделяше в телевизионния ефир, беше, че това е престъпление по-скоро под афект. Нещо там се е случило, избухнал един скандал и престъплението не е било планирано, но просто се е случило заради именно този афект, който е възникнал от дадения скандал между Пеев и тъща му и съпругата му. Няма данни, според мен, няма следи поне на това, което знаеме, може би. Колегите, които Вие казвате занимавам... друго, че е планирано. Да, планирано е. Даже си мисля, че може да се допусне една такава хипотеза, че въпреки, че има най-вероятно оставени следи, че или може би самия разказ на извършителката, която е задържана, че е извършено престъплението в колата на автомобила, по-скоро ми се струва по-малко вероятно, отколкото това да бъде една инсценировка, за да може по различен начин да се посочи мотивацията за това престъпление. Според мен е по-вероятно жертвата да е убита на друго място и просто да е закарана с автомобила на това място, където вече са направени съответните други... Защото представете си го чисто динамично. Замислям се за друго обаче, защото излизат различни информации. Някъде прочетох, че бащата на Пеев го бил проследил до някъде, защото и той се тревожил за сина си. Другаде прочетох, че полицаи споделили през източници за това, че били проверени камерите и се вижда сега, как се влизат в колата. Това са неща, които... Въпросът е дали са достоверни не мога или да кажа дали са достоверни. За да разсъждаваме. Криминалната психология акцентира и се опира единствено върху следите от местопрестъплението и по тялото на жертвата. Ако има такива камери, трябва да си дадем друг... Примерно да кажем, че някъде се вижда, че той шофира, говорят си в колата. Каква ще е тази среща, която се провежда в автомобила?
И защо трябва да ходят на Драгалевци, например, или там към Алеко? Алеко, да. Просто няма никаква мотивация и той няма по какъв начин да бъде мотивиран да отиде там. Не мога да му кажа, там е детето, ще го видим или нещо друго. И затова според мен това е инсценировка. Тоест убийството според вас се е случило някъде другаде, не в хората? Да. Защото тогава ще даде възможност наистина двете жени да упражнят някакъв... Имало е случаи в практиката през годините, разни случаи, които сме имали, напръскват със спрей и след това удушват, примерно, жертвата. Двама, пак две жени. Но това е в апартамента, на там, къде са го примамили. Което дава възможност за по-така, как да кажа, пространствена възможност да бъде упражнен някакъв натиск върху него, чисто физически. Според мен в един автомобил е много трудно да бъде удушен човек, който е в съзнание, който разполага с така достатъчен физически ресурс. Доколкото разбирам, самата жертва е човек, който е активен, спортува и така нататък. Не е някой недъгъв, слаб човек, който може лесно да бъде физически сломен. Аргументът на някои от говорителите от изминалия ден по темата за това убийство, за да наричат убийството непланирано, е, че в последствие трупа с автомобила са закарани в подножието на Витоша, не са могли дори да го запалят, за да изгори изцяло. Тоест, че е доста непремислено и непрофесионално, с оглед на това, че е зимно време и много хора ходят там. Това са хора, които може би така са... Не се занимават с профили и с анализи на престъпления от гледна точка на криминалната психология. Именно закарването на колата и на трупа на това място е показател за организираност. Защото неорганизираните престъпници оставят нещата така, както се изчезват от место престъплението. Принципа за организираност на престъплението и опита за инсценировка някакъв, много често близките на жертвите, които се опитват да правят инсценировка, не стигат до крайна фаза на добре свършената инсценировка, тъй като емоцията, която изпитват и стреса, който изпитват от това, че са убили свой близък, причинили са му това страдание, което е невъзвратимо, ги кара да не могат да довършат инсценировката както трябва и в случая най-вероятно става дума за това. А това е много ясен индикатор за организираност и от друга страна за близост между жертвата и извършителя. А това, че не са успели да го запалят както трябва, е свързано с тяхното емоционално състояние, което е било много трудно за овладяване. Още повече, че аз мисля, че и двете жени имат някакви психични проблеми от гледна точка на самоконтрола, на начина им на адаптиране към взаимоотношенията с хората и така нататък. Да погледнем към психопрофилите на двете дами. Активно много се говори за профила на майката. Майката на Габриела, тъщата, иначе казано, да. Красимира Трифонова. Прави впечатление, че това е жена, която е имала позиции, дипломат в кариерата. Има обаче един скандал, който сега се вдига отново на дневен ред. Дипломатически скандал. Гледах и в Здравей България сутринта разговор с една друга колега, която така подробно го разказа. През 2010 година името на колега на Красимира, посланикът в азиатската страна Камен Величков, е замесено в скандал за сексуален тормоз. Обвинява го самата Красимира, с която работят заедно. Тя подава жалба, в която твърди, че мъжът я преследвал от встъпването му в длъжност през 2008 година. Така той е отзован от поста, а дипломатическата служба е закрита. Според журналиста Юлиана Методиева, тогава близка до семейството на Камен Величков, след жалбата на Трифонова, той бързо е бил отзован още преди комисията по дискриминация дори да излезе. Не се доказва това обвинение от страна на Красимира. Какво е това? Може ли да се търси някакъв признак за психопатия в някаква посока? При всички положения това може да се разглежда в контекста на някакви психични проблеми при функционирането на тази жена. Тъй като ако изключиме не в този случай мотивация от гледна точка на някакви меркантилни интереси, в смисъл такъв, че идва посланника и изземва някакви нейни функции, които тя смята, че може би очаквала тя да бъде авторизирана като посланник, титуляр в тази азиатска страна. И по най-лесния начин, по този феминистки модел, да се обвиняват всички, които по някакъв начин проявят дори
кавалерско отношение към дадена жена може да бъде изтълкувана като някакъв жест на, сексуален тормоз, но тя директно си го обвинява, тъй като това е една тема, която винаги представлява интерес и винаги може да нанесе репутационни щети на човека, който е така посочен като мишена, а той няма и как да се защити в тези случаи. Какво може да каже? Тя казва, нали, кани ме от тях, ходиме заедно на някакви места там, той се опитва да прави нещо, което аз го разчитам като сексуален, има сексуален контекст. В крайна сметка, когато говорим за взаимоотношенията между хората, е много важно какви очаквания имаме към тях и какви смисли приписваме на поведението. Ако аз съм с нагласата, че ще бъда преследван от някой, т.е. имам някакви параноидни мисли в главата, всеки жест такъв на внимание мога да го тълкувам и от тази гледна точка. Много често жени, които имат сериозен дефицит в сексуалната реализация, също често използват такива обвинения към мъже, към които са имали някакви интенции, но самите мъже не са им обърнали внимание и те ги обвиняват, че проявяват някакъв сексуален интерес или сексуален тормоз им налагат. Така че дали да го гледаме в контекста на определена психопатна структура или акцентуация на личността, да не е психопатна структура на тази жена, или пък е някакъв друг мотив, който е свързан с начина и на поддържане на хетеросексуалните отношения. Във всички случаи извода крайния трябва да бъде, че това не е нормалното функциониране на един човек в такива междуличностни връзки. Много по-лесно можеш да намериш решение, когато има някои проблеми, се опиташ да го дискутираш с човека, а не да търсиш външни фактори, които да ти решават проблема. А доколкото разбирам, модела на майката и дъщерята са точно възможностите да използват външни фактори, които да им решават проблемите или да им правят кариерата. Габриела, доколко тя може да бъде разсъждавана като жертва на майка си също и като престъпник в това деяние срещу ПФ. Това е една от линиите, които се дискутират. И само ще добавя, че всъщност има информация, че Красимира е гледала също в самостоятелна форма Габриела като дете. Да. Бащата е неизвестен, някъде четох също, понеже много информация наистина излезе в един момент за тях. И сега тези две деца също се гледат без бащите си, макар и да има брак с ПФ, те не са живеели заедно. Това е точно този изкривен феминистки модел, в който ролята на мъжа се неглижира и се свежда само до биологичното възпроизводство. Смятам, че Габриела ли беше жената, тя също може да се разглежда като жертва на майка си, те повечето деца, които имат неблагополучие в реализирането си в зряла възраст, са жертви на родителите си. То няма на кой друг да бъдат. Но при липсващ баща проблема винаги се явява един и същ. Ако гледаме психоаналитичната трактовка на тези семейни модели, бащата в крайна сметка е носител на така нареченото суперего, т.е. правилата, нормите, изискванията, които трябва да бъдат трансформирани в поведението и в ценностните нагласи на всяко дете, било то момче или момиче. Така че липсващия баща и по този начин функциониращ семейен модел винаги е малко проблематичен. Не казвам, че при всички случаи ще има такава изява, но когато има такава изява, винаги има такъв проблемен семейен модел. Доцент Стойчев, на финала сме на нашия разговор. Моля ви за едно бързо обобщение. Планирано за вас убийство? Планирано категорично. И профилите на двете жени? Аз смятам, че трябва специализирана експертиза да се произнесе. Възможно е да говорим директно и конкретно за психично заболяване? Не бих казал, че може да говорим категорично, че има някакво психиатрично заболяване. Да. Нали? Но става дума за определена характеропатия най-малко, или така нареченото личностово разстройство, което не е заболяване, но представлява трайни аномалии в поведението, които така се виждат във всички възрастови етапи от реализацията на един човек.
Благодаря ви много за това, че бяхте тук и че направихте този анализ в ефира ни. Доцент Неделчо Стойчев в ефира на Твоя ден. Уважаеми зрители, отиваме към Народно събрание или реклама. Да видим, нека да се прехвърлим само за секунда към пленарната зала и после ще излезем на реклама.